от една лисица в гробището до хубава лисичка, стара. Ела тук, лисичка. Ела тук, моите момичеци. Ела тук. Хубава лисичка. В гробището на Ману Пак. Ето е хубавата лисичка пак. Ела тук, моите момичеци. Ела тук. Последната спирка. Ей, лисички! Как сте, моите момиченци? Момиченци ли си? Искаш да ядеш нещо? Искаш ли да ядеш нещо? Ела при мене. Ела тук при мене. Ела де? Ела да си, да те сложа тук. Ела тук при мене. Искаш ли да ядеш? Ела де? Хайде, ела. Айде, ела, моите момиченци. Тук се чувстваш добре? Сигурно? Браво. Браво, моите момиченци. Да. Едно последно пристанище на това тяло. А тук е едно интересно име, къде го видях. Ето как изглежда името. Олтиано, Олтиано, град е румънец, Олтиано. Камъка се стои. Повече от 100 години. 1889. 130 години. Моли, моли. Да. Yeah.